Виждаме ли се? Да или не? Не знам. И аз не знам. Добре, аре да се разделим. Що? Кажи нещо, де. Прости ми, аз не мога. Не става. Хубаво. Аз спирам да ти пиша. От мен, приятен ден, дано да си намериш по-добро от мен. Може ли да те блокирам? Прави каквото си искаш. Хубаво, аз се отивам. Човек, толкова ли е трудно да те забравя? На майката будката сте намирали. Не трябваше да свиквам толкова много с теб.